Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна и днес искам да ви разкажа за една много интересна тема, свързана с осиновяването. Получих много писма, разгледала съм преди това много случаи, които са свързани с осиновяването. И някакси в мен се оформи мисълта, че трябва да ви дам една нова гледна точка, която е свързана с космическият акт на осиновяването. И така, днешната тема – космическият акт на осиновяването. Ние с вас разговаряхме в много от предишните видеа за душата, за това как тя тръгва от отвъдното, как избира съответното семейство, как идва в него, живее в него, учи уроци и си тръгва с опит от този си земен живот. Какво се случва обаче при осиновяването? Нещо съвсем различно. Да го обясня така. Когато нашата душа тръгва от отвъдното, тя вече е избрала семейството, в което ще се прероди. За съжаление обаче, понякога има лошо стечение на обстоятелствата, което пречи на плана, който душата има преди да тръгне още от отвъдното. Това лошо стечение на обстоятелствата често пъти е свързано с невъзможността семейството да има деца. И когато семейството не може да роди свои деца, в днешно време то решава да осинови някое детенце. В предишните наши периоди, говоря за поколението, в което съм аз, поколението на 60-те, 70-те, 80-те години, това да осиновиш дете беше доста строго осъждано от обществото. Чак сега, вече в днешно време, нагласата на обществото стана малко по-различна. Ние виждаме не само семейства, виждаме хора, които са сами, да речем мъже, жени, които са сами, те решават да осиновят дете и съответните служби им разрешават. Но от космическа гледна точка нещата стоят малко по-различно. Когато душата иска да бъде в съответното семейство, за нея се търси начин, ако семейството не може да има деца, за нея се търси действително начин как тя да попадне в това семейство. Аз съм разглеждала много случаи и някои от тях сега ще ви ги разкажа, за да илюстрирам по кой начин се изпълнява Божията воля или Божествения план, който всяка една от нашите души има. Например, преди години, когато имах определен ден, в който да се срещам с хора, при мен дойде една госпожа и като се разговорихме, тя ми каза, че всъщност тя не може да има деца, винаги би искала да има деца, но просто поради лошо стечение на обстоятелствата, поради здравословни проблеми, тя не може да бъде майка. Тя беше много тъжна и когато аз погледнах какво на нея е заложено, аз си казах, че на нея са и дадени 2 деца. Тя ми изгледа много странно и на мен самата ми беше странно как така, нали, когато по медицински причини тя не може да има деца, ще ги роди. Но Божията воля винаги е на лице и всъщност, когато тази госпожа си тръгна,
Ние се разбрахме след няколко години, когато аз отново ще направя такива срещи с хора, за да разбера, да имам с тях обратна връзка, какво от това, което са казали от информационния канал и от записите Акаша се е сбъднало, какво е дошло от написаното, образно казано, в настоящия им земен живот. Когато тази госпожа дойде, тя беше толкова щастлива и ми каза, знаеш ли какво на мен ми се случи в тези няколко години? Аз действително имам 2 деца. За мен беше потресаващо и аз я попитах, как така? Вие сама ли си ги родихте или ги осиновихте? И тя разказа следното. Моята сестра, която имаше прекрасно семейство и имаше 2 деца, се разболя от рак. Какво ли не опитахме, за да я спасим, но просто нищо не можеше да се направи. И тя почина. Нейният съпруг се отказа от децата, той искаше да ги даде за осиновяване и всъщност аз бях единствената роднина, нали, по-близка, която предложи на самите служби да ги осинови. И всъщност от тогава, макар че изгубих сестра си, аз спечелих, като започнах да се грижа за нейните 2 деца и мога да ви кажа, че аз ги усещам все едно са мои собствени, все едно аз съм ги родила и аз нямам никакви скруполи, че те не са родени от мен и аз съм готова да направя всичко за тях. Това е само един малък пример, който от многото, нали, ви давам като илюстрация за това какво се случва. Имала съм също и други случаи, при които много хора, които знаят, че са осиновени, започват да търсят родителите си. И понякога при мен са идвали хора на тези сеанси, които ми задават въпроса: а вие можете ли да ми кажете как да намеря майка си? Защото аз искам да я намеря. Защото аз искам да попитам тя защо ме е изоставила. Подобни неща не бива да се правят. Защото всяко нещо, което се случва в нашия живот, от нашето рождение до нашата смърт, е белязано по някакъв начин с знак отгоре. Нашият народ има много мъдри приказки, така да ги кажа, много мъдри мисли, много мъдри думи. Например, една такава е: роди ме, мамо, с късмет, пък ме хвърли на смет. Нещо подобно се случва и при осиновяването. Понякога детето трябва да попадне не при тази майка, която го е родила, а то трябва да попадне при други хора, които да му внушат духовни, морални ценности. Имала съм случаи, при които много хора разказват как семействата, които са ги осиновили, са им предоставили всички възможности те да се развиват, да бъдат добре, да се занимават с онова, което им е било близко на душа и на сърце. И много от тях, когато сме разговаряли за това дали те искат да търсят майката, която ги е родила, те отговарят не. В настоящето рождено семейство аз съм намерил всичко, което ми е необходимо. Срещам, разбира се, и друга категория хора, които казват: не, аз искам да се изправя срещу тази майка и искам да попитам защо тя не е избрала да бъде с мен, след като аз съм и дете, и да ме отгледа и да живее с мен. Космическият акт на осиновяването е нещо много различно от нашите разбирания
които ние имаме тук на Земята в човешкото ни общество. Какво имам предвид? На всяка една от душите е дадено кога да се роди, къде да се роди, колко време да бъде земния живот, с какво да се сблъска като страдания, като изпитания, като трудности, докъде да стигне и с какъв опит да се върне от настоящия си земен живот. При някои от хората е заложено точно това. Те да се родят в друго семейство, от друга майка, но по добро стечение на обстоятелствата да попаднат при онова семейство, което за тях ще направи точно онова, от което имат нужда. Какво имам предвид? Понякога душата избира родителите си, но тези родители не могат да имат деца. И тогава е налице Божията воля, която дава шанс и възможност на тази душа, въплатена в тялото на бебенцето, да попадне в това семейство, което е избрала преди да тръгне от отвъдното. Имам няколко такива случая, при които, когато разговарях с самото семейство, което е осиновило детенцето, те ми разказаха следното. Те казаха, че са отишли в един от домовете и са гледали няколко малки бебета. И на тях им е била предоставена възможността те да изберат тяхното детенце. И майката разказа следното. Гледах ги всичките тези дечица, толкова хубави, толкова малки. Ние бяхме решили да си осиновим момиченце. Но изведнъж погледът ни беше привлечен от едно малко бебе момченце. То беше толкова малко и уязвимо. То сякаш отправи поглед към нас и ни подкани. Какво чакате? Вземете мен. И всъщност ние с моя съпруг решихме, че ще осиновим точно това дете, макар че нямахме никаква нагласа защо точно това дете взехме и защо трябва да бъде момче, като нашето предишно виждане за осиновяване беше момиченце. Това дете днес е голямо. Те всъщност никога не му казаха, че то е осиновено, но то сякаш беше като, като тяхно копие. По начина, по който те го възпитаваха, по начина, по който те изглеждаха, то усвои техните маниери, техния начин на мислене, тяхната гледна точка по много въпроси. Те бяха много ерудирано семейство, много интелигентни хора, много духовни и, това дете сякаш попи, образно казано, всичко онова, което те имаха в душата си, като духовни ценности. И те помогнаха на това детенце да израсне по начина, по който всяко едно дете, което е в рожденото си семейство, израства. В днешно време обаче ние срещаме понякога хора, които отричат или говорят лоши неща за семействата, които осиновяват деца. Те правят клюки, те правят интриги, те отиват и казват тази тайна на осиновяването на детето, което още не е пораснало, което още не е осъзнало, че всъщност това, което те му причиняват, ще бъде проблем в целия му земен живот. И аз се обръщам с призив към онези, които се стремят да пакостят с лоша мисъл, с едно такова знание на тайни на други хора, да не го правят.
защото бумерангът на онова, което са направили като лошо, като зло, като отрицателно, веднага се връща срещу тях и те си получават заслуженото, но по друг начин. Имам и други случаи, при които едно мое близко семейство осиновиха дете, но никога не скриха от него този факт. Още докато беше бебе, те се обръщаха към него и казваха: ние не сме те родили, ние отидохме в един дом и ние те взехме. Ти беше най-красивото дете в този дом. Ние решихме, че ти ще бъдеш нашето дете. И до ден днешен ние никога не сме съжалили, че сме те взели. Ние те обичаме и ние винаги ще те подкрепим, макар че не сме те родили. Подобни примери ми носят радост, защото ние хората трябва да не осъждаме другите хора. Ние трябва да се опитваме по всякакъв начин да им помагаме, да разширят гледната си точка за нещата от живота, да не бъдат тесногръди, да бъдат малко по-широко скроени. Космическият акт на осиновяването всъщност е божествен акт, при който една душа попада на точното място в семейството, което ѝ е необходимо в този земен живот, в семейството, което ще ѝ преподаде духовни, морални ценности или ще я научи какво е злото в този живот. Защото ние имаме и много отрицателни примери, при които деца, които са осиновени, претърпяват много страдания и изпитания в семейството на осиновителите си. Но Божият план за всяка от нашите души е различен. Всички ние сме дошли да се сблъскаме с страдания и изпитания, да извървим един път, който не е лесен, който не е равен и гладък, и да се върнем в отвъдното, отнесли опита от настоящия си земен живот. Аз в едно от видеята ви казах, че съм филолог по образование и съм от така наречените четящи поколения. Много обичам едно стихотворение на патриарха на българската литература Иван Вазов. То е посветено на неговата майка. Има един куплет в това стихотворение, който ми е любим. Той е следният: ти ме роди, но ти ми даде и светлото, що в теб блестеше. Ти и човека в мен създаде, ти два пъти ми майка беше. Съотнасям този куплет към темата за осиновяването. В едно от видеята аз ви казах, че майката е Божията утроба. Майката е онзи невидим мост, който свързва отвъдното с земята. Майката е онази, която помага на душата ни да слезе от отвъдното и да се роди в съответното си земно прераждане. Осиновителката обаче, макар че не е майка, макар че няма тази привилегия да роди детето си, тя е онази, която му преподава духовни, морални ценности. Тя му помага то да стане човек, образно казано. Чрез любовта, която носи в себе си и която иска да даде, чрез добрината, чрез човещината, която проявява, за да може да избере това дете и да го гледа като свое собствено и да се отнася с него така, все едно тя го е родила. Тя осъществява един космически акт
чрез който това дете да получи в този земен живот онова, от което има нужда. Аз бих призовала всички онези, които имат съмнения, дали да осиновяват деца или да продължат да живеят нормално и спокойно, без детска глъч около себе си, да се замислят за онова, което току-що казах, че душата на тяхното дете е слязла от отвъдното. Тя се намира в едно бебешко телце. Тя все едно ви призовава да я търсите, да я намерите, да я вземете, за да можете заедно да прекарате остатъка от живота си. Ние ще говорим още много по тази тема за осиновяването, защото аз получих много въпроси от хора, които са осиновени и които търсят своите родители. Но най-важното в този момент е да осъзнаем едно. Никой от нас не е дошъл на тази земя, за да бъде изоставен и да бъде сам. Божият план за всяка от нашите души е направен така, че ние винаги да бъдем подкрепени. И ако не сме подкрепени от рожденото си семейство, ние сме подкрепени от хора, които са извън това семейство, от хора, които са приятели или близки, или роднини, от хора, които са ни непознати, но се появяват в точния момент в нашия живот, за да могат да ни подкрепят, за да могат да ни предадат духовни, морални ценности, за да могат да ни подпрат, както казват бабите, отстрани, за да се изправим и за да вървим напред по пътя си, който не винаги е лесен, но е много интересен, защото ние сме дошли, за да се сблъскаме с много неща, за да осъзнаем много човешки чувства и въпреки всичко да не изневерим на божествената си същност. А божествената ни същност е свързана с това да даваме любов, да получаваме любов, да се стремим към хармония, да създаваме малки човешки радости на онези, които са около нас и да бъдем добри, да бъдем човечни, да градим щастие не само за себе си, но и за всички, с които сме свързани в този общ килим на душите дошли в настоящето си земно прераждане тук на земята. Благодаря ви от сърце, че днес бяхте с мен. До нови срещи с следващото видео. Довиждане!